Вежди Рашидов е човек с титли и политик с титли. Два пъти министър на културата, два пъти председател на Комисията по култура и медии в парламента, именит скулптор и носител на висок орден, присъден му символично от силовата групировка Мултигруп на Илия Павлов, зората на българския преход. Аз ще връча една награда. Тя е много висока награда. Почетна титла главен мултак. Алинея първа е единствена. Титлата се присъжда за особени заслуги към корпорация Мултигруп. Особена заслуга е последователната вярност на Рашидов към ГЕРБ и Бойко Борисов още от 2009 година, когато за първи път стана кандидат за депутат в Кърджали. От тогава Рашидов вече е и политик, известен с острия си език, който редовно предизвиква скандали и възмущение, но и който често успяваше да трогне и разчувства както депутатите, така и обществото. Така стана в деня, когато получи още една титла на парламентарен председател, макар и компромисен, след безпрецедентно тридневно заседание и пет неуспешни опита. Има кворум. Заседанието... момент. Откривам първото заседание на 48-то Народно събрание. Предвид вече посребрялата ми коса, бялата ми брада, явно на мен се падна честа да открия 48-то Народно събрание. Приети са... Прието е? Не е прието. Добре. Къде пише дали е прието или не е прието? Тук го нямам по листа. При нас не го знаем резултата предварително. Какво ми кара да кажем прието? Но при Вежди Рашидов затрогващата емоционалност почти винаги е съпроводен от скандали. Още преди десетилетия е арестуван и разследван за нападение над полицай, но в последствие е оправдан. В разгара на войната скандализира из позиция, че руският посланник Елеонора Митрофанова непременно трябва да бъде поканена за откриването на Народното събрание, което самият той по-късно глави. Но пък за сметка на това горещо защити лидера си Бойко Борисов за вулгарното му определение по адрес на тогавашния парламентарен председател Цвета Караянчева. Пак заради отношение към жените дойде и последната капка, която преля чашата му. Нецензурните определения, които неволно микрофоните в пленарната зала уловиха след дебата за жертвите на насилие. Имай сега закон. Учеш месеци. Всички ще са буди 90-15 години изнасил. Като ония американския режисьор, като го направите по мене. Парадоксално, политикът, който трогна пленарната зала с призиви срещу омразата, подаде оставка и напуска политиката заради реч на омразата. Къде дойдохте с толкова с омраза? Къде се родихте, че мразите бе хора? Рашидов е поредно знаково лице от ГЕРБ, с което партията се разделя. Дали заради публичен скандал или вътрешно партийно неудобство. Подобно на Владислав Горанов, Цветан Цветанов, Искра Фидосова, Симеон Дянков и редица други. Аз знае, че политиката посрещат с цветя. Изпращат с камъни. Знаете, всеки от нас ще плати тази цена. Но ние сме длъжни да запазим мечтите си.